И здравейте на всички, които ме гледат. Здравейте, хора. Аз съм Той Българин и тук при мен са Виксън Българин и Борката. И аз. Да, и Валери Георгиев. Това ще е отбора на Games Българин за сега. Кажете нещо. Какво да кажем? Здравейте. Здравейте. Какво става? И на 4-мата ще има линк за профилите ни в описанието. Ще снимаме на Майнкрафт, на геймплейове на игри, каквото вие кажете. Всъщност, да. Какво ще да кажем? Първо кажи за мен, бе. Валери Георгиев е на 11 години. На 10, бе. Да. Има 24 абоната. Борката няма клипове. Преди имаше регистри. 2 абоната. 8 години, защото това е брат ни. И Виксън Българин, 1 абонат, 10 години. И имаше 10, ама... 7. Да, 7. Ама не успява после да се влезна в профила. И аз имам 20... Колко съба? И 4. Да, и 4 съба. И 5. Да, 25 съба. И да, това ще е целият отбор. Абонирайте се, за да качваме клипове на геймплей. Ще снимаме и заедно, и отделно. От всеки ще има по един клип на седмица. От мен един клип, от тях един клип. И първо кажи за мене, бе. Да. Освен на Валери Георгиев, защото на него автофон му е бъгнат и март месец ще почне той да качва клипове. Но от нас тримата, който не качва клипове, го гоним от тук и почне няма да се връща. Аз знам, че те ще качват, защото са мои приятели и да. Това беше от нас. Довиждане.